Здравейте хора, добре дошли обратно в моя канал. Аз съм Кейти. Да, знаете ме. Може да се чудите на какво това място. Това е село. Аз съм на село. И днес ще ви покажа цялата къща и моето село. Може към 5-4 часа да кача видео как отиваме до магазина с мама. Ама не съм си още. Така, ето, тук е терасата, както се вижда на терасата. Така. Там и съседа и още едно има още един съсед. И там има още един съсед и там и натам долу. Така. И ще ви покажа цялата къща. Ще минем от тук, от тези стълби. Той има тук едни стълби, има и там едни стълби. Това е мамата. Така, айде отиваме към... От тук ще минем. Значи хора, сега ще ви разкажа една история. Но първо, тук са ягодките. Да покатим го. И днес разказвам за миналата седмица и за тази. Днеска сме 17 април, т.е. нали тази седмица и в миналата. Така, миналата седмица в петък. Ето, тук ще да ви разкажа. Миналата седмица петък. Едната кокошка на баба ми изчезва. Млада, такава. И изчезва и баба ви вика, че някакъв звяр ги е изял. Така, с тази седмица вторник пак изчезва една кокошка, но този път баба я вижда как лисица е затиснала главата. И така, баба изгонила лисицата и нататък не знаем, но по-късно, когато стигнем до местоположението на двора, ще ви покажа какво се случи. Не какво се случи, а какво има на местоположението. Така, сега тук е градинката. Тук има, нали, такива, има, значи, картофи, има мента, мисля, че, и картофи се съдат тук. Тук, че минавам по почвата. Така, тук има ограда. Ако заобиколим оттам, ще я покажа. Да, сега трябва да изчезна от тук. Така, сега ще не минем по останалата част, ще я покажа. Тук има пейка. Така. Не знам дали се вижда, но така. Сега минаваме надолу. Тук е на къща. Имаме врата към нея, но не може. Така, тук до мен са малините от там долу. Ето до тук са малини. После имаме кладенец. Имаме кладенец с кофта. Това е стола. Малко искате да има. Тук има кладенец. Ето колко. Ето. Да. После имаме люка. Ето люката. Тук имаше цветя. Ама са си махнали тук. Имаме, както се вижда, и това. Плод. После тук имаме градинката на баба с цветя. После има някакви бойлери. Тук има мои неща. Сега ще влезем в мазето, ако отключим. Не. Са ключено мазето. Така, стигнахме до местоположението. Погледнете само за какво става. Това нещо от насам е така, събира не изчезналите кокошки. Ето надолу има една полянка. Тук е една баба градинката с зеленчуци, плодове и така нататък. Това е лозе, с
което да. Там има домати, там има красавици, но растат през лятото. После имаме пясък, не знам защо е тук, пейка, кокошките на съседа и тук общо взето се вижда. Тук са баба и тук са баба и прабаба. Тук има стълба. Тук е на дедостата. Тук има вилица. На мама, кокошките. Така. Ето ги моите кокошки. Там има две, които май мътат. Ето тук има дърва и някакви неща. Има чотка кокошките. Ухо. Така. После тук е към пак нали вход. Дали е отключено? Да, отключено е. Насам и са към горните два етажа. Тук е мазето, с което дядо е заключил и не може да влезем, но по-късно във вълка мога. Така. После влизаме. Тук е местоположението с дърва на дядо. Ехо, има ли някой? Няма никой. После има още една ограда. Тук са тоалетни. Аз не хода при тях. Това е Моника. Привет, Моника! Това е Моника, моето куче. Ай там. Само няма изяждай, моля ти. Така, там са зайци. Има. Тук би трябвало да има зайци, но няма. Ето Моника. Ето там е, където бяхме. Ето тук. Моника, чао, Моника! Чунки како? Така. После излизаме. Чао! Така, това е нашата кола. После слизаме и ще излезем отвънка да ви покажа как изглежда селото. Там не се вижда, но там пчеларници е там. А там е пител. Има пител, а там има си и пиленца. Така, после тук полянката ще слезем и да видим дали лисицата се е върнала. Сега ще покажа. Как изглежда моето село. Ето тук. Тук е портата за колата. Чакайте, че идва кола. Ето на там има един бариер, с който може би аз ще го покажа. Ама ще вземе с мама. Тук да минат колите ще го покажа. Отворено ли? Отворено е. Сега ще покажа. Ето ще дойде. Ето го. Моята къща е там. Там е третия етаж, втория и тук е първия. Тук е мама. Тук на втория сме аз, мама и баба. А на горния е Иво. Познат вие на вас. Бъртовчет ми. Там има магазинчето, което може да ще кача как отивам. Там има овце. Боли ме гърлото. Ужасно много. Но заради това ще снимам. Така. Там е бариера и ако мама дойде случайно с мене, ще го покажа. Така. Хора, мама се съгласи и ще ви покажа. Тук ви
видях съседите ми. Така, хора, сега ще покажа как отиваме на там. И там е много готино. Но лошото е, че там горе има две пътечки. На две. Една на там и една на там. И там винаги има кучета. Но, да. То не са страшни. Ако им кажеш махай си, ще махат. Ама са улични кучета. Едно лято с братовчет ми случайно минахме от нашата градина и влезнахме при съседите и отидохме в тях. Не знам как се озвахме, но после ни прибираха.